Искам да кажа, че ако ме биеш, ти подаря снукър щека. Здравейте на всички! Това е Еди. Ако не го помните, той спечели щека срещу мен и сега съм дошъл да си взема реванша, но този път на снукъра, защото той се оказа, че всъщност играе снукъра, не билярд. Как мислиш, че ще протече матча? Зле за мене, добре за тебе. Искам да кажа, че ако ме биеш, ти подаря снукър щека. Да започваме, айде. Еди, поизпотима човека, ама... И аз се изпотих. Ево за играта беше ми много приятно. Хора, спасих се от щеката. Няма да давам снукър щека, само билярдна. Последвайте канала и се видим следващия път. Чао! Чао, чао.